Новият вавилон е поредица от вълнуващи и красиво написани исторически романи. Дело на българската писателка Магдалена Николва, която ще ви пренесе от екзотичния остров Ямайка до Великобритания от далечната 1707 година и обратно. Първата книга от поредицата заглавена Аманда ще ви отведе на остров Ямайка, където през 1692 година едва на 17 години, младата графиня Аманда е продадена на търг в Порт-Роял като Рубиня. А новият и собственик се оказва търговецът и плантатор Джейсън Стюарт. Но дали при подобни обстоятелства е възможно да се зароди любов и възможно ли е такава да устои на опасностите в едно тънещо в разруха къча на света? Втора част на колекцията, озаглавена Катрин, ни отвежда в родната на Джейсън, Великобритания, където през 1707 година двама лордове решават да оженят децата си. Така 14-годишният Джонатан и 6-годишната Катрин биват венчани с оговорката, когато тя навърши 16 години, съпругът и да я вземе от дома на родителите и в Единбург и да я отведе в Лондон. Докато обаче годините минават, Джонатан смело се наслаждава на похотливите желания на всички дами и дори не дава индикации, че има намерение да отведе Катрин, която решава да вземе нещата в свои ръце. И сега въпросът е какво се случва, когато една жена се влюби в непоправим женкар и възможно ли е да се стопи ледът в камени от неговото сърце? А третата част на поредицата, озаглавена Ливит, ще ни пренесе отново на остров Ямайка, заедно с Джеймс Стюарт, който отива за да се погрижи за плантацията на баща си. Но само ден след пристигането си се оказва женен за незаконно родената внучка на най-богатия търговец на острова. И докато Джеймс се ядосва, че се е влюбил от пръв поглед в най-неподходящото момиче и обвинява нежеланата си съпруга, че съвсем умишлено го е вкарала в капана на брака, то не може да си обясни как се озовала в леглото му. Новият Вавилон е поредица от очарователни романтични истории за силни чувства, страст, вълнуващи сюжети и незабравими герои.